вечер обаче спокойно може да се насладите на някой екзотичен коктейл. Думата идва от английски и буквално означава пеклова опашка заради пъстрите цветове, които имат някои коктейли. Откъде тръгва тяхната мода и кои са предпочитаните, разказва Ани Ангелова. Първият коктейл е забъркан преди 5000 години някъде в Месопотамия, твърдят историци. Той е бил микс от вино, бира, ябълков сок и мед. Истинският бум на коктейлите обаче настъпва в САЩ по време на сухия режим, когато в плодовата течност всъщност се крият високи градуси. А днес вече съществуват над 600 вида коктейли. За приготвянето им от значение е музиката, настроението, дори и времето. Всеки сезон си има своите коктейли. Лятото се пият по-освежаващи коктейли с по-ниско съдържание на алкохол, докато зимата се предпочитат по-топлите коктейли с характерните сгряващи напитки, ром, може да се включи и кафе. Ако решите да си направите сами коктейлно парти, заложете на екзотичната декорация и нетрадиционната форма на чашите. Добре е да знаете също, че жените и мъжете имат различни предпочитания. Най-често жените предпочитат екзотик найт, защото е по-лек коктейл с банани, по-леки съставки, не е толкова алкохолен. Мъжете мохито, който е летния хит за момента, и Куба Либре. Никога не пренебрегвайте и ролята на леда в коктейла. Направен от минерална вода, той запазва вкуса му за по-дълго. Пък и действа освежаващо на разгорещилите се страсти.